Здравейте, приятели! Време е за нашия седмичен анализ на движението на Луната. Говорим за седмицата от 16 до 22 март. Накратко казано, понеделник сме под влияние на Луната във Водолей, вторник и сряда Луна в Риби, четвъртък и петък Луна в Овен и събота и неделя Луна в Телец. Сега малко по-подробно. Първо в понеделник започваме с Луна в Водолей. Когато Луната е в знака Водолей, обикновено ни се случват някакви по-различни неща. Луната в Водолей е време да излезем от комфорта на нашия дом, да общуваме с хора, да споделяме с тях своите идеи, търсим комуникация доста по-често, когато Луната е в Водолей. Говорим за комуникация в реалния живот, онлайн комуникация. Често може да се занимаваме с неща, свързани с техника, или пък да разучаваме някаква тема, която е много важна и интересна за нас. Когато Луната е във Водолей, може да опитаме по-странни ястия, да се срещаме и общуваме с хора, които по принцип не са ни толкова близки и не познаваме толкова добре. Просто се засилва желанието да правим нещо различно, нещо екстремно и нещо, което може да предизвика очудването на другите хора. Нощта понеделник срещу вторник Луната ще премине в следващия знак Риби, някъде в 1 часа след полунощ, и Луната ще остане в Риби до четвъртък в 6 часа сутринта. Когато Луната е в Риби, въображението ни започва да работи на по-силни обороти, искаме да виждаме света да е едно красиво място и негодуваме срещу грознотата на света и грубостта около нас. Когато Луната е в Риби, ние сме малко по-меланхолични, малко по-затворени в себе си, негодуваме от лошия свят около нас, искаме някакси да избягаме от този свят и затова доста често, когато Луната е в Риби, потъваме в света на мечтите и на въображението. Ставаме малко по-състрадателни, чувствителни към човешката болка, искаме да помогнем на хората да се чувстват по-добре в емоционален план. Движението на Луната през Риби за този месец е малко по-специфично, защото в края на това движение имаме и едно новолуние. Новолунието ще се случи в нощта сряда срещу четвъртък в 3 часа през нощта. Тогава Луната ще достигне своята фаза новолуние и след това вече ще започне да нараства. Новолунието ще се случи в 29 градус на знака Риби. Тези от вас, които са малко по-запознати с астрологията, са по-надълбоко в нещата, могат да погледнат в своята натална карта дали имат някаква планета или важна точка в 29 градус на променливите знаци. Променливите знаци са Риби, Дева, Близнаци и Стрелец. Така че ако имате някаква точка или планета на това място, в наталната си карта може това новолуние да бъде от доста голямо значение за вас. Ще запиша допълнително видео, в което ще разкажа за новолунието, какво представлява то. И тук всъщност е важно да отбележим, че нощта сряда срещу четвъртък в около 3 часа ще бъде новолунието и след това в 6 часа сутринта пък Луната ще смени своя знак и ще премине в Овен. Въобще през тази седмица 19 и 20 март са от доста голямо значение, защото на 19 имаме това новолуние, което се случва, а пък на 20 вече Слънцето преминава в знака на Овена и стигаме до пролетното равноденствие, но за това ще има отделен клип. В тези дни, т.е. в вторник и сряда, ще бъде малко по-меланхолични, затворени в себе си, повече ще мечтаем и ще се изразяваме себе си чрез нашите чувства и емоции, а не толкова чрез думите. Отделно има и други планети в знака на Риби, така че ще бъде засилена доста рибишката енергия. В сутринта в сряда, в четвъртък, Луната ще премине вече в знака Овен, където ще остане до събота сутринта. Събота сутринта в 8 часа ще премине в Телец. Значи имаме четвъртък и петък под влияние на Луната в Овен. Луната в Овен ни дава допълнителна доза енергия, с която да се борим за постигането на нашите цели и ни дава също така и доста голяма амбициозност да не се предаваме, ако трябва да се борим с конкурентите, за да постигнем нашата цел.
Когато имаме луна в Овен, обаче може да бъде малко по-агресивни, бързо да ни кипва и да се ядосваме. Така че в тези дни трябва да внимаваме, когато, например, шофираме или когато се движим навън, защото може някаква ситуация да ни скара извън нерви и да си покажем рогата. Така че внимавайте, когато луната е в Овен, ни дава много енергия, сила дори да спортуваме, да правим нещо, което изисква повече енергия от нас и повече свръхсила, но от друга страна може да бъдем агресивни и да се заяждаме с хората и да влезем в някакъв конфликт. Така че за това трябва да се внимава. Тук трябва да имаме предвид, че в петък около 11:30 луната ще започне да се движи без курс, т.е. имаме един период от обяд в петък до сутринта в 8 часа в събота, в който няма да бъдем много активни и то е поне хубаво, че се пада края на седмицата, събота е почивен ден, така че може би каквото имате да свършите, някакви важни дела, нека да бъдат до петък на обяд, защото втората половина от петък ще бъде по-неактивна и даже може да се случи да се тръгнете по-рано от работа и да отидете някъде да се забавлявате. Макар че и за забавление малко ще ви помръзва, защото луната без курс, т.е. ни кара да се отпуснем и да не желаем да действаме и да правим каквото и да било. След това сутринта в събота около 8 часа луната ще премине в Телец. Това е спокойна, уравновесена енергия. Телците обикновено, знаете, ако имате такива хора в живота си, те никога не бързат, всичко е лежерно, всичко е бавно, всичко е премерено, без излишни усилия, така че събота и неделя ще е доста приятна енергията с луна в Телец, може да се захванете с разкрасителни процедури или някакви релаксиращи вани, разходка сред природата, защото сега и без това природата се ражда за живот. Може да се разходите на чист въздух, може да се погрижите за вашата градина или да правите дейности, при които е необходимо използването на ръцете. Може и да помислите по какъв начин да повишите своите доходи. Събота и неделя може, не казвам да работите, а просто да помислите какво може да започнете да правите и кое ще бъде по-доходоносно и печелившо за вас в бъдеще. Може и нещо с изкуство да правите или пък да помислите как да разкрасите интериора във вашия дом, за да бъде по-така уютно и по-красиво. Също така може и нещо и да се хванете и с готвене, тъй като луната в Телец ще ни потиква да се изготвим нещо по-вкусно, може би да използваме, ако има вече някакви подправки от пролета навън и така, да използваме свежи продукти. Това имах предвид и така, това е за тази седмица. Имаме Водолей в понеделник, ни носи екстравагантност, желание за нещо различно. Вторник и сряда луната в Риби ни кара да бъдем по-мечтателни, по-меланхолични, по-състрадателни. В четвъртък и петък луната в Овен ще ни дава сила и амбиция да действаме, да се борим за нашите цели. И в събота и неделя нещата ще бъдат по-лежерни, ще се отдадем повече на почивка, грижа за себе си, грижа за градината, занимания с ръце и неща, свързани с естетиката и красотата. Това е за сега от мен. Ако ви допадат моите видеа, може да ме последвате, може да се включите в лайфовете, в които тегля карти. И ако пък желаете да подкрепите моята дейност, може да използвате профила ми в Revolut. Оставила съм данни за него в биото. Ако искате лична консултация с мен, личен разговор, може да ми оставите лично съобщение. Очаквам ви